NextTV продължава. Сега тук при мен има един много специален гост, който за втори път ни гостува в предаването. Това е господин Julian Gollop. Hello there. Заедно с моята прекрасна нова колежка Виктория от Империя Онлайн, с които мои прекрасни колеги и приятели ще проведем разговор на тема Chaos Reborn. Спомняте си, преди говорихме за играта, която в момента има само като Early Access в Steam, но сега около нея има някои нови интересни новини, за които ще ни разкаже лично господин Gollop, който, както знаете, живее в България и много харесва нашата страна. So, Mr. Gollop, I would like to ask you in the beginning, would you explain to our audience what type of game Chaos Reborn actually is and how can they get into it? Аз ще правя превода, ако не става достатъчно ясно. Слави попита господин Gollop, ако може да разкаже отново за играта и как могат потребителите, потенциалните и настоящи играчи да се здобият с нея. Well, Chaos Reborn is a tactics game, and I guess you can say it's a little bit like Hearthstone in the fact you have spells which are on cards, and some of them summon creatures, some of them do big effects like mega bolts and cast gooey blobs that spread. But instead of Hearthstone just having a very simple arena, you have a more sophisticated environment, which there are many hundreds of different environments, which you move your creatures around this environment to gain tactical advantage. So it's really a cross between a tactics and a collectible card game. And like Hearthstone also, battles can be very quick and interesting. So, I mean, could anywhere from 2 to 10, 15 minutes, the battles, and they're always different, one battle from the other. Chaos Reborn, точно подобно на Hearthstone, е тактическа игра, която има изключително интересни същества, които се, в зависимост от това как ги извикаш, имат различни способности, различни умения, но е в общи линии комбинация между тактика, стратегия и в общи линии трябва да се предвижда много напред, трябва да се мисли и това, което той каза също е, че най-общо казано 10-15 минути продължава една игра. And so there are some new features added to the game right now, correct? Yes, Would there are you some. elaborate a little bit about Yeah, that? so the major new feature which is coming out on Monday is what we call a single-player quest mode. And instead of just individual small battles or multiplayer battles, we have a whole single-player RPG-like experience where you enter these different realms of chaos, you explore, you fight battles in many different environments, you collect equipment, you collect allies. This is a major new feature for the game. Това, което Слави попита, е какво предстои в идния релиз, който е този понеделник. Господин Gollop обясни, че се задават още environments. Excuse me, can you please repeat? Yes, 7 new battle environments we have. Да, няколко нови бойни арени, обстановки, така да се каже, се задават, както и нови създания, които ще бъдат включени сега в понеделник. Между другото, това, което трябва да кажем за нашите зрители е, че от понеделник в Steam ще има специална 25%. Ще има 25% отстъпка в Steam за играта по случай тези нови фичери, така че не забравяйте да проверите за играта в Steam, Chaos Reborn. And the next question I would like to ask you is, what type of skills do a new, like the beginner players must have in order to play Chaos Reborn and actually be good at the game? Какви умения трябва да имат начинаещите и не толкова опитни играчи, така че да се справят добре в Chaos Reborn? Well, the main skill is to think tactically. Even though the game is very fast-paced, it is a tactics game, and the creatures have lots of different abilities, and the spells have lots of different interactions. So learning how everything interacts is the main skill you need to learn.
Основното е да научиш как работи всичко, да разучиш уменията и да разбереш как всичко взаимодейства помежду си, защото въпреки, че играта е бърза като развитие и геймплей, всъщност изисква изключително много мислене и тактика. Между другото, в момента наблюдаваме концепт арти на играта в бекграунда и те изглеждат изключително красиво, направо страхотно. And on the other hand, there are some skilled RTS players already out there. Would you say that their skills in games like StarCraft, for example, will play a major role in their development in the game, in their learning patterns? Междувременно трябва да отбележим, че има доста опитни играчи на реално времеви стратегии. Как бихте оценили техните шансове в това да се справят добре в играта? Yes, I think for the very good Chaos Reborn players, they do two things very well. And like other strategy games like StarCraft, it's about outwitting your opponent or the AI. But if you're playing against a human player, it's very much an interaction between two minds trying to outwit each other. And the second, or maybe we do the first thing. Както в StarCraft, така и в Chaos Reborn, например StarCraft все пак, както например в StarCraft, така и в Chaos Reborn, играеш срещу други играчи и както в повечето тактически игри, се налага да интерактваш, да взаимодействаш, да си говориш, да мислиш за другите играчи, така че се налага да ги надхитриш малко или много. В случая дори много, което предполагам той ще поясни сега. And the second thing, which is very important in Chaos Reborn, is bluffing, because we have this illusion mechanic where you can summon a creature as an illusion, and it behaves like a real creature until an enemy wizard disbelieves it. So this element of bluff makes it a little bit more like poker in some ways. Оказва се, че в играта е необходимо изключително добре да се блафира, защото всъщност има опция, има умение да извикаш създание, което е нещо като илюзия. И докато другият играч не го разкрие като такава, му се появява в общи линии го мами, поне визуално. Така че е много важно да умееш да блафираш добре. В този смисъл той каза, че играта е нещо като покер, което много така на мен ми направи позитивно впечатление. Okay, so the last question that I would like to ask you is about the Kickstarter campaigns. Lately there seems to be somewhat of a positive wave regarding Kickstarter campaigns. I often think about Koji Igarashi's Bloodstained Kickstarter project, which was funded very fast, and also Yu Suzuki's Shenmue 3 Kickstarter project, which was announced at E3. And would you say that it's just nostalgia or there is something else to these events? Напоследък има отново възход на Kickstarter игри, които са успешно финансирани там. Това, което Слави назова като примери, са Bloodstained и Shenmue 3. И това, което той попита е дали според господин Gollop това се дължи на носталгия основно и предимно или има други фактори, които влияят? Well, nostalgia, I think, is a big factor, for sure. But I think another major factor is that people want to see genres of games which are not really made anymore. Or so much. Not mainstream. Yes. Носталгията е ключов фактор, но това, което се оказва също толкова важно, е това, че хората искат да видят и да играят игри, чието жанр вече не е толкова актуален, не присъства толкова много в ежедневието ни. Yeah, I think there's a third factor as well, is that people want to see games made by people who've got a very good track record, and they know something about what they've done in the past, and they want to see them do something new and better than what they've done before. And I think this is another big factor. Съвсем трети ключов фактор се оказва и това, че хората искат да видят игри, направени от професионалисти, които са се доказали с годините и с своите продукти. И те в общи линии ги виждат като хора, които ще създадат нещо още по-добро от това, което са създали преди.
Yeah, you're a great veteran in the industry and we are really glad to have you here. Ти си страхотен ветеран, така да се каже, в индустрията и сме много благодарни и щастливи, че можем да те имаме тук на гости. Somewhat in the near future maybe we'll try to play the game here in the studio live and it will be great in my opinion. I think. В близкото бъдеще ще се опитаме да играем играта тук в студиото и смятам, че ще бъде страхотно. Да, може би нещо като импровизиран турнир можем да направим. Добре. Предполагам, че сега е добър момент да покажем нещо доста ексклюзивно, ключово. Сега идва момента да видим всъщност новия трейлър на Chaos Reborn, който е съвсем ексклюзивен, почти не е излизал никъде. Господин Gollop сподели, че дори някои хората в студиото все още не са го виждали. Така, нека сега да видим трейлърът и очаквайте още от Chaos Reborn в някои следващи издания NextTV.